Здравейте, аз съм Зорница с впечатление за ноемврийската кутия на Goodbox. Този път не е разопаковане и впечатленията не са първи, защото исках да тествам всичко преди да ви дам мнението си за него и в резултат на това някои неща вече не мога да ви ги покажа, имам само кадри за тях, защото ги няма. Хранителните продукти. Първото нещо, което жените от дома, т.е. трима от четиримата общо вкъщи, страшно много харесахме, това е натурално кокосово мляко с канела. На мен ми хареса изключително много, на Анастасия много и хареса, на Екатерина много и хареса, а съпруга ми каза, че има вкус на мляко с ориз. За него всичко, което има вкус на мляко и канела, е мляко с ориз. Много мек, деликатен, балансиран и плътен вкус, който ще се хареса дори на тези, които не обичат ядкови или неживотински млека. С удоволствие бихме купили отново. Билкова меденка с лимец. Ръчно приготвени на лимецова основа с едрозърнест лимец отгледан в Тракия. Освен брашно от лимец, грахам, растително масло, слънчо, глед, челемет, съдържа и розмарин, мащерка, лавандула и мента. Ако обичате билкови чайове или ароматът на билки, ароматът на мента, на мащерка, на чай утро, много ще ви хареса. Сурово десертно блокче зебръс с инка бери. Кисела инка бери в комбинация от какаово масло, рожков и мед. И всичко това е сурово, за да се усети всеки вкус. Без глутен, без добавена захар, ръчно приготвено. Когато го видите, прилича на шоколадово блокче. Но ако не сте подготвени, няма да ви хареса, защото ще очаквате вкуса на какао. А той не е с какао, а с рожков. Ако обаче внимателно си прочетете етикета и видите, че е с рожков, има точно специфичния, ясно изразен вкус на рожков. На мен ми хареса, усещат се стафидите, има достатъчно сладост. Със сигурност е по-различно от обичайното десертно блокче. Бях приготвила да тестваме чай кукер, но забравих, затова мога да ви кажа само какъв е аромата. Мирише на чай утро или турист, мирише на или летен лагер или столова в онези метални чинии, в които ви даваха билков чай, метална чашка отново, и имаше парче сирене, маргарин или масло, мармалад и хляб. Има ли и други от вас, които си спомнят изключителна топлота за това сутрешно меню? Даден е да носи радост и здраве и да подсилва имунната система. Съдържа шипка, лавандула, кориандър, куприва, мащерка, ехинацея и див босилек. Талонче за едно безплатно йога занятие в един от центровете на изкуството да живееш в цяла България, валиден е до 31 януари. Миналата година по това време имаше талонче и аз страшно много исках да отида, но понеже имам травма на кръста, която се задълбочи след две бременности и раждания, попитах терапевта и той ми каза, че тази травма на този етап изобщо не трябва да си помислям за йога и изключително съжалявам и нямам търпение някога да имам зелена светлина, за да мога и аз да отида, се разтегна хубаво и да се презаредя. Нали така се чувствате после след йога? Каолин на кала, еднородна едноминерална глина с голяма чистота, ползва се като заместител на хумата в козметичните маски. Наскоро в английския ми канал пуснах видео за най-любимата ми маска за лице. Има го и на български, ще оставя в описанието с 5-те мои любими маски за лице, които са наистина ефективни, наистина действат. Но ако от тях трябва да избера една, която ми е абсолютно най-любима, тя е тази с мая, прясно мляко и хума. Ще пробвам и с каолин. Само набързо да кажа за маската, че избелва лицето, където имате лунички, петна от пъп, успокоява кожата и озарява тена. Страхотна маска, до сега не съм открила купена такава маска, която да действа по-добре от домашната. Наториол мицеларна вода почиства лицето в дълбочина, като запазва баланса в хидролипидния слой на кожата и оказва успокояващо, хидратиращо и тонизиращо действие. Подходяща за всеки тип кожа, може да се използва при третиране дори на най-нежната кожа. В моята вода плуват едни мънички частици, които като разгледах състава ми се струва, че са частици от сапунария, тези са сапунените ядки и те няма как да имат абсолютно хомогенна структура, поне това са лично моите предположения, но като цяло мицеларната вода ми харесва, по абсолютно никакъв начин не раздразнява кожата ми.
около очите, както се случва с някои мицеларни води, които леко или по-силно ми щипят и лютят. Добре почиства и освежава кожата. Няма аромат, много е деликатна и с удоволствие я използвам. Елек, вода за уста с антибактериално и антисептично действие, заздравяващ ефект върху венците и 100% натурално. Те са благоприятно при възпаление в устната кухина, афти и други. Ефективно средство дори за гъргара при проблеми с гърлото, действа благотворно и при забобол. На опаковката пише, че е съвместима с хомеопатия. Ще си призная, че самия аромат никак не ми харесва. Много е специфичен, силен е и все още не съм я тествала. Поради тази причина все още не съм я тествала. И последният продукт от тази кутия е пълноразмерен лосион за тяло Bio Passion Silver с ванилия и лимон. Аз бих казала по-скоро, че е с лимон и ванилия, защото усещам повече лимона. Мирише много различно в опаковката и когато го сложите на кожата си. В опаковката мирише като типичен такъв бионатурален лосион, но когато го нанесете върху кожата, изключително хидратиращ, подхранващ, прави кожата мека и гладка, попива много лесно и ароматът е много освежаващ, точно на лимон. Копринено мек лосион за тяло, който обгръща кожата ви с невероятно усещане за мекота по цялото тяло, подхранва и хидратира всеки тип кожа, придава кадифено усещане. Абсолютно съгласна съм, страхотен хидратиращ лосион за тяло. И това беше последният продукт от ноемврийската кутия на Goodbox. Както винаги, хареса ми всичко, но ми се струва, че тези са трите продукта, които ме грабнаха най-много. И отново, както винаги, ще се радвам в описанието да споделите вашето мнение, кой е продуктът, който вас най-много ви заинтригува. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Надявам се, сте намерили полезна информация или няколко минутки разтоварване. Ако харесвате това, което правя, искате да подкрепите мен и канала ми, дайте ми палец нагоре. Абонирайте се за свежи и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави!